Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Стефан 101 и това е един клип, в който ще ви разведа из сървъра Diamondcraft. Ще има IP в описанието. Но такива прости айтеми, защото просто играя от вчера и съм играл тогава само около няколко минути. Кой да е? Чакай сега, тук гледам една томбла първо. Фути. Това е тази томбла, бе. Не ми пука. Чакайте, че не е това. Голяма работа. Отивам на варпове. Първия е Warpaint. Ще отидем на Warpaint. Ето на там Enderman. Ма този път не съм се включил Optifine, защото се вижда едно много гадно. Окей. Warp, Nether. Ето е. Ау, къде то газ е? Не. Пише спаун, че ще ме убие. Warp Mesa. Не знам какво е ти. Къде съм? Не знам. Warp Race Event. Някакво състезание. Какво ще си има? Съндъци. Тук нагоре някакви стълби. Мисля, че втория етаж. Окей. Това не са всичките ларпове. Тук има още. Има ларп евент. Ето го. Много яки блокчета. Дали мога да ям малко от тортата? Изядох им тортата. Има ларп екип. Ето го. Админ, булидар, хостър. Пак булидар и друг админ. Ще отида нагоре, защото имам време. Той някакъв шоп май. Той какво е? Той да драконски яйца. Отивам на спауна. Който... не го. Warp Survival. Добре дошли на Warp Survival. Welcome to Warp Survival. Ето го.
Тия се учат как да се сетват холма. Окей. Не знам, какво трябваше да отидем там. Окей. Warp метро. Метро. Запад все още е в ремонт. О. Окей, няма изход. Ти на север. О, значи искам. Той го майнил тук е, майнил е, не ми трябва да е. Не ми пука. Аз ще съм най-къс. Уху! Ихе! Това е супер. О, да. И сега се засили и сме влезли тук. Мани ключката. Не става. След Warp метро. Warp Jump. За да получите изненадата, трябва админ да ви гледа как го минавате. Нема да лъжете. Най-много пъти се е изкачил Боби 12. 2 пъти. Не използвайте се холме. Старт и тук нагоре. Чакайте, трябваше да тръгна на другата страна. Тук Warp Trade. Welcome to Warp Trade. Едно нямамете. Окей. По един в кабина. Една врата. Една кабина. Окей, сега какво се прави тук? Защо? Как се излиза? Аха, добре. Warp XP. Оу, не пак! Не пак! Как? Не, моля ви се, зомбита. Не. Защо пак са ги взривили, бе? Чит по дяволите. О, слава богу. Трябва пак да пиша на админа, че пак са му взривили крипърти, умри. Warp PvP. Ето го Warp PvP. Наковални да си оправите нещата. Enchanting румчете малко. Тук една честове. Еми, това беше. Аз бях Стефан 101. Абонирайте се и дайте положителен вот за клипа. И чао! О, и съм с Texture Pack Dragon Dance. Ще има линк в описанието, къде да си го свалите. Чао!